има едно военно формирование от състава на сухопътни войски, за което думата некомплект е непозната. То е създадено през 1983 година в града под Тепетата, като втора ремонтно-възстановителна база на втора армия. По-късно се трансформира в 110-ти мобилен полк за логистична поддръжка, а днес за всички това е 110-ти логистичен полк Пловдив. Редица са причините, поради които напливът на кандидати към полка да е толкова голям. Командирът, полковник Иван Маламов, уточнява, че за едно обявено място се борят минимум по двама и обяснява защо полкът в Пловдив е предпочитано място за служба от младите хора. Отговорността е голяма. Осъзнаваме тази отговорност, защото тя е отговорност към хората. За мен хората са на първо място, те са номер едно и личната ми командирска отговорност е огромна. Аз много добре си давам сметка, че всеки един командир, ако иска да успее, трябва да вложи сърце и душа във всичко, което прави. И аз това и правя. Усилията са ми насочени към това да мотивирам хората, защото няма по-ценно от мотивирани подчинени, които да осъзнават отговорността си и да се стремят да повишават своите знания и умения, така че да повишиме като цяло стойността на полка. В началото, когато приех длъжността командир на полк, имах възможността пред командира на сухопътните войски, генерал-майор Попов, да поставя своята цел пред личния състав, а тя е да утвърдиме полка в символ на професионализъм и еталон за добре изпълнена работа. Много е важно ние да имаме добри специалисти. Полк е логистичен и това е от изключително голяма важност за нас. Затова и целта е такава. Символа на професионализъм го разбирам това всеки да си върши функционалните задължения. А еталона за добре изпълнена работа, просто нашата работа, да е еталон за всички останали. При нас се извършват много дейности. Ние имаме много разнородни специалисти. Майстори по ремонта на въоръжение, всякакъв вид. На автомобилна бронетанкова техника, готвачи, шофьори. Т.е. изключително голяма палитра от специалисти и това ни задължава ние да ги обучаваме, да ги подготвяме, така че да са добри специалисти и в крайна сметка да постигнем целта, която съм поставил пред полка. Предварителният ни разговор стана ясно, че вие нямате проблем тук с некомплекта, който е доста така патологичен за други формирования. При вас не стои на дневен ред това. Това ли е една от причините, че хората, които идват тук, получават така специалности, които могат да ги накарат да се котират и навън? Да, да. Смятам, че това също е важен момент, но като цяло мотивацията не е, да речем, конкретно заплата. Тя е комплекс от фактори, които оказват влияние. Смятам, че оценката на труда на всеки един е важна. Важно е, когато му кажеш, че си е свършил добре работа. Важно е, когато го оцениш. Важно е да работи при добри условия. Надявам се, видяхте условията, при които работят нашите момчета и момичета. Те са добри и аз непрекъснато се опитвам да повишавам и да подобрявам средата, в която работя, защото вярвам, че това е много важно. Самия съм виждал изражението на военнослужащите, когато получат ново оборудване. Изградихме няколко работни нови цехове. Дори и облекло. Всъщност променя се човек, когато работи при по-добри условия. И това е един от мотивиращи фактори. Смятам, че в тази посока трябва да се работи. Мотивация на личния състав, признание на неговия труд, подобряване на условията на работа. Какво дава на младите хора и на какво ги учи службата при вас? Една отговорност. На първо място на отговорност и осъзнаване на това къде се намират и какви са очакванията към тях. Много е важно и аз винаги като командир съм се стремял да поставям точни и ясни заповеди и указания. Важно е човек да знае какво се очаква от него. Така някак са по-чисти нещата и в крайна сметка човека знае какво трябва да направи. Редниците Антон Вълков и Иванела Тодорова са манипуланти или казано с други думи помощници в кухнята. Антон е на служба в българската армия от 2 години, готвач по образование и по призвание. От
малък обичах да помагам на баба, така, на родителите ми, на майка, като готви нещо. И харесвало ме, като ти някъде с приятели, помагам там с Хари, Мари, така нататък. Там по-лесно, не като тук манджи, но манджите при баба и при мама съм помагал. Постъпил в българската армия, защото научил, че търсят готвачи и кандидатства. Преките ми задължения са да помагаме на основните готвачи. Гледна точка на това, че после ние да заместим тях, тъй като напуснат военната служба, да има хора готови да заемат тяхните места. Не смятам, че съм толкова добър готвач, но така отдаден съм на тази професия, харесва ми, обичам да го правя, да готвя и да стане хубаво ястието, да ми хареса и на мен, не само на останалите, защото аз ако него добра, другите да ми кажат, че съм го приготвил хубаво, няма да повярвам на никой. Редник Иванела Тодорова приготвя сладкарските изделия в 110-ти логистичен полк Пловдив. Обичаш ли сладко? О, много. Това ми е най-голямата слабост. Това ли те доведе тук? Да, аз от малка с майка ми, тя майка ми много обича така с сладки неща да се занимава. Аз винаги се въртях покрай нея в кухнята. И така, малко по малко почна да ми става все по-интересно. И защо да не го правим и за другите хора? Казва, че любимият ти сладкиш е торта Рафаело. С заквасена сметана, сладкарска сметана и бял шоколад има в крема. И отдолу има бисквити. Много симпатична и много хубава торта. Отговорността, чувството за дълг и работата в екип са нещата, заради които Иванела е избрала службата в армията. Харесва ми определено, пак да кажа, сигурност, колегите са страхотни, работата в екип, просто приятно ти е да си тук, приятно ти е да си идваш всеки ден на работа, приятно ти е. Редник Иван Сираков е техник по ремонт на артилерийска и зенитно-артилерийска материална част в 110-ти логистичен полк. Разглобявам автомат Калашников, непълно разглобяване. С цел дефектация проверявам дали всичко е наред. И нещо, ако не е наред, след това започвам да го ремонтирам. Интересно ли ти е да правиш това? Обичаш ли оръжията? Да, интересно ми е. Всеки ден това правя. Доволен съм и всичко, което виждате тук, ми харесва и ми допада. Избрах военната професия, защото може да ме научи на работа в екип, да се учи професионално от своите командири и началници. Харесва ми като цяло да съм военнослужещ и затова реших да кандидатствам и ме приеха. Какви са вашите преки задължения? Най-важно да слушаме и да изпълняваме заповедите на нашите командири и началници. Да, обикновено какво ви заповядват? Заповядват, например, тези оръжия да ги провериме. След като ги проверим, ако открием някакъв проблем, да го отстраним, за всичко да е наред и това не е важно. На място ли го отстранявате проблема или го изпращате в някъде в работилница? Тук това е работилницата, абсолютно всички оръжия идват тук при нас, ние ги ремонтираме на място, всичко проверяваме. Винаги проверяваме, преди да започнем да разгледаме на оръжие, винаги проверяваме за патрона в патронника. Издърпваме, поглеждаме и даваме контролен безопасен посок. Редник Крумен Славчев мечтае да стане военен от малък. Очаквал повиквателна за казармата, но не получил такава. По-късно разбрал за конкурсите за кадрови военнослужещи. Кандидатствал и бил прият. Сега се чувства щастлив в редовете на войската. Защо избра военната професия? Харесва ми, още от малък си имах желание да съм в редиците, във военните редици, но след завършване очаквах повиквателна, обаче не ми изпратиха. Вижи, по какво си приличаме с тебе? Тоест, по какво се различаваме? Ти си очаквал повиквателна, пък не са ти я изпратили?
Аз пък очаках да не ме повикат, пък ме повикаха. Аз имах голямо желание да съм военен и след време разбрах, че е професия и реших да кандидатствам, след което бях приет. И за сега съм доволен. Какви са вашите преки задължения като военнослужещ? Да извършим ремонтите на бронетанковата и инженерната техника. Конкретно на този танк какво му е? Този танк в момента му преглеждаме масената система, с която след дефектация се установи, че не работят МЗН-ите, които подкачват маслото преди да се запусне двигателът. Все още установяваме къде е проблема, дали електрически или технически. Какво ви научи и какво ви даде службата в армията? Службата в армията дава добри доходи, работа в екип и много привилегии, за които може да ги използваме. Военни бази за почивка, годишен отпуск, който е по-добър, отколкото в цивилния живот. Това е задължителната екипировка на един регулировчик. Защо избрахте военната професия? Може би защото ми е в кръвта. Прадедите ми, дедите ми, родителите ми са военнослужещи и са ме закърмили от малка с любов към родината. На какво ви научи и какво ви дава службата в армията? Дава много. Дава добри приятели, научава ни да сме отговорни, честни, да се държим достойно и да изглеждаме подобаващо. Какви са вашите преки задължения като военнослужещ? Моите преки задължения като регулировчик са да регулирам движението на военна техника извън района на формированието. Харесва ли ви това, което правите? Много ми харесва. Аз за това съм и в армията. Вие сте един вид диригент, ако сбъркате? Няма как да сбъркаме. Тук ни учат, обучават ни, за да не бъркаме. Защо стоите в армията? Като една млада жена, това ми дава голяма сигурност. Добра заплата. Доста куп привилегии, които навън ги няма. За какво, което завъртя? Фаровете. Елементарно. Сега дърпаме ръчната. Това ли е ръчната? Това е ръчната. А скоростите къде са? Ето тук. Те са ги разменили. Натискаме отстрани и напред. Изглежда като автоматик. Плувате. По-лесно ли се кара от кола? Да. И с тези големи огледала имаш възможност да виждаш всичко. Добре, да, ама с габарит как се справи? Да се научиш да го караш това чудо? Нямах проблем лично аз. Или си шофьор, или не си. Това е призвание. Значи, тези големи габарити не са те притеснявали от самото начало, като си започнала да го караш? Не. Това ли е първия камион, на който си се качил? Първия беше учебния камион, също беше Мерцедес, но по-стар модел. Той колко коня е? 520. Как успяваш всичките да ги удариш към шика, като тръгваш? Като не слушат, удрям. Колко километра си му навъртял? Достатъчно. Ми
мислиш да го сменеш някоя друга машина? Ами аз съм минала през доста други машини, като например УАЗ-469, започнах от него. След това карах ЗИЛ-131, карах Шевролет, Татра, Татрата доста ми допадна. Татрата? Татрата, да. И сега и Мерцедес Актрус, на който се возим в момента.